името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В Евангелието според светия апостол Матей четем за следното показателно събитие. Когато влезе Исус в Капернаум, приближи се до него един стотник, молеше го и казваше: Господи, слугата ми лежи у дома разслабен и люто страда. Исус му казва: ще дойда и ще го излекувам. А стотникът отговори и рече: Господи, аз не съм достоен да влезеш под покрива ми, но кажи само дума и слугата ми ще оздравее. Защото и аз съм подвластен човек, има мен подчинени войници. Едно му казвам: върви и отива, и други му: дойди и дохожда. А на слугата си: направи това и прави. Като чу това, Исус се почуди и рече на уния, които вървяха подире му: истина ви казвам, нито в Израиля намерих толкова голяма вяра. Тази евангелска случка свършва с думите на Господа към стотника: иди си и както си повярвал, нека ти бъде. И слугата му оздравя в същия час. В свещеното писание на Новия Завет не е записано нищо случайно. Всяка подробност в благовестието има своето дълбоко и поучително значение. Стотникът бил езичник, а в онези времена не било общоприето той, поклонникът на идолите, да моли за свръхестествена помощ един юдеин по плът, когото вижда за първи път и на когото знае само името. В сърцето на този началник чужденец обаче е имало нещо, което за съгражданите му било скрито, но е било явно за сърцеведеца Бог. Вратите на сърцето на стотника били отворени и през тях прониквало необяснимото знание на вярата. Така обикновеният човек познал че пред него стои въплотеното предвечно слово, което и самото то беше Бог. Получавайки сърдечното знание, човекът изведнъж разбрал колко греховна е човешката природа. Господи, рекал той, аз не съм достоен да влезеш под покрива ми. Извън общественото положение на стотник в римската войска, този човек съвсем не бил случайен. Той уважавал единия Бог, когото славели юдеите, и сам построил за своя сметка в Капернаум синагога. За разлика от много други господари, той приемал слугата си като член на своето семейство и изживявал страданията му заедно с него. Смятайки себе си недостоен, неговата вяра останала неясна за околните, но Бог я видял в сърцето му. Дълбоката вяра му дава познание за Божието могъщество, а именно, че думата на Христос е достатъчна. Тя действа като заповед, която един стотник може да отправи към подчинените му войници. Истина ви казвам, нито в Израиля намерих толкова голяма вяра, възкликнал Спасителят. Защо Христос е избрал не юдеин, а езичник за пример на силна вяра в своята проповед? Нали тези, които го следвали, били евреи? Такива били учениците му и 12-те, които избрал и сам нарекал апостоли. Евреите желаяли да видят в него не само велик пророк, но и земен цар, който да им даде това, което може да даде земният живот. Езичникът видял в него Господа Бога, царя и на земното, и на небесното царство. Няма мярка за вярата. Вярата у един трудно може да се съпостави с вярата у друг. Случва се и най-силно вярващият да изпита борбата на съмнението, когато Бог реши да го изпита и допусне върху него нападението на поднебесните духове на злобата. Друг, по-малко вярващ или дори постоянно съмняващ се,
изведнъж изпитва блаженството на това да пребивава в Божията любов и изпитва потребността да е винаги с Бога. Земните удоволствия са само заместители на истинското щастие и след като плътта се насити, то бързо изчезва, оставяйки след себе си опустошена душа. Земното щастие, като всичко земно, има начало и край и веднъж изживяно, макар и за дни, седмици или дори месеци, преминава и от него остава само споменът, който вгорчава дните ни. Само блаженството на пребиваващия в безкрайната любов на Твореца никога не се изчерпва, стига само да знае човекът, че ключът към него е сърдечната вяра. А вярата е жива представа на онова, за което се надяваме, и разкриване на онова, що се не вижда, казва свети апостол Павел в своето послание до евреите. Вярата е жива, когато получилият я върши с делата на вярата. Стотникът разкрил вярата си, за да спаси от смърт болния си слуга. Друго за себе си той не поискал. Делата на вярата не са снисходително подаване на милостиня от извишъка на този, който дава. Делата на вярата са делата на изпълнението на закона на Новия Завет. Обичай Бога, своя Създател, с цялото си сърце, с цялата си душа и целия си ум, и обичай ближния, както обичаш себе си. Делата на вярата са делата на любовта в Господа, а на всеки му ще се даде според вярата. Иди си и както си повярвал, нека ти бъде, казал Исус на стотника, и слугата му мигом оздравял. Този човек поискал помощ от Господа и я получил. Притиснати от житейските тревоги, и ние често се обръщаме към Христа за помощ. Понякога я получаваме, понякога тя не идва така, както си я представяме. Но как и ние да искаме помощта на Господа? С несъмнена вяра и с смирение. Езичникът пристъпил към Исуса с молба. Примерът на тази молба е ясна за християнина. Молбата на стотника е нашата молитва. Бог не е наш наддлъжник, ние сме Негови. Затова не искаме и настояваме пред Бога, а го молим. Стотникът показал вярата си пред придружаващите Господа, които Исус Христос често обвинявал в маловерие. Този човек имал съзнание за греховете си, смирил се в покаяние и получил това, за което молил. Такава вяра иска Господ от всички. Такава вяра иска и от нас. У когото има такава вяра, той в нищо няма да изпита недостиг и всичко, което поиска, ще получи. Така е обещал сам Господ. Амин.